Петъчно, след рекламите с повече настроение се връщаме ние. Припомням, че вчера на 8 ноември полицията отбеляза своя професионален празник. Тематично сега ще покажем едно много отговорно полицейско куче. Бих казал директно българския комисар Рекс. Името му е Нерон и е от полицейското управление в Търговище. Нека да го видим. Младши инспектор Диан Колев е водач на служебно куче в районно управление на МВР Търговище. Разказва, че на тази длъжност трябва да бъдеш дисциплиниран, съобразителен, грижовен, търпелив, настоятелен и последователен. Полицай е човек, който служи на обществото, с малката разлика, че водач на служебно куче е 24 часа денонощието, 365 дена в годината, за да наблюдава състоянието, здравословно състояние на служебното куче, за неговото обслужване, обгрижване и за неговото, и за неговия работен процес, да е постоянно в работна кондиция. Процесът е взаимен, кучето трябва да разбира водача, водача трябва да разбира кучето. С показването на жестове какво иска, какво следва. Също така и водача на служебно куче трябва много добре да познава служебните си животни, ако има 2-3, да има подход към всяко индивидуално само за себе си към служебното животно. Но по принцип пръската е взаимна. Най-често кучетата се използват за откриване на наркотични вещества и техните прекурсии, взривни вещества, патрулно куче, превентивно куче и охрана за обществения ред. С помощта на полицейското куче бяха установени извършителите на кражба на подземни телефонни кабели в землището на едно търговишко село. С помощта на кучето бяха установени извършители на взломна кражба на смесен магазин в едно от селата, отново в община Търговище. Полицейското куче, съдово куче, много помогна, когато получи задача от криминалистите в районно управление Попово, които издирваха едно изгубило се 3-годишно момченце. Полицейските кучета се пенсионират на 8-9 години, но ако възможностите и работните им качества позволяват, те могат да служат и по-дълго време. Това куче Нерон е вече почти в предела на възрастта си и скоро време на негово място ще има ново младо попълнение – четириног полицай в Търговище.